Ево да видиш колко компютър има тук, брат. Това е пиеса завтра. Виж това разбиране, ето киното. Върна пари, ще ми дадат пари. Ето единствените забележки и прага. Литров бензин, газова уредба. Всичко по интериора работи в отлично състояние. Забележка има единствено тук на седалката, шофьорската и на барчето за подпиране на ръце. Задните прозорци работят. Не знам, брат. А явка, ти трябва да ги вържиш нещо.